ли ентусиазъм или липсва за този развод? Първо за вашите зрители и слушатели, никак. Той, че исторически, исторически, но според мен е в негативен план. Защото една държава, и то не каква да е, като Великобритания, напуска Европейския съюз. Така че той е тъжен ден. Второ, ние одобряваме споразумение по член 50 и политическа декларация, но то далече не е края на целият този процес. Защото те първа 2+2 години, разбира се, оставили са 2 години, ако не се разбереме през първите две, за следващите две, за бъдещите отношения. Преди това Европейския парламент и Британския парламент трябва да одобрят това споразумение, което днес ние подкрепяме. За българските граждани, особено които живеят в Великобритания, за българските фирми, бизнес, а и на реципрочна основа, защото и много британци пък живеят в България. Първо искам и да благодаря на посланика Цанчев, че положи огромни усилия и тъй като са много важни думите, защото да не се интерпретират, пък било и в чуждестранни медии, по една толкова деликатна тема и за Британия, и за Европейски съюз. Ще кажа да регулират статути на европейските граждани, които живеят, работят и учат в Обединеното кралство с реципрочни гаранции. Тук България и се прие от съвета, ще ви прочета точно текста, е записано по предложение на България, чрез посланника ни Цанчев. Европейския съвет ще демонстрира особена бдителност, е важната дума, по отношение на правата и интересите на гражданите, на необходимостта от поддържане на амбициозни условия за равнопоставеност, съответно и в частния случай България и Британия. Така че това сме го постигнали. Великобритания трябва да си спазва финансовите параметри, да си плаща през това време, да се спазват всички договорености, за да няма правен вакуум за нашите компании, да се избегне твърдата граница между Ирландия и Северна Ирландия, това се договорихме. И съответно, пак повтарям, на последно място да си плаща финансовите такси и отговорности. Тук с колегите от Полша работихме заедно, чрез посланика пък подкрепихме темата за вредните емисии. След излизането на Великобритания да не се разпространи върху повече държави, тъй като знаете, заради диверсификацията, така поне се обяснява в България преди години, когато сме си дали въгличните централи на практика на други компании, ние сега поемаме и всички плащания на вредните емисии, които са огромни. Така че и това сме се опитали да договорим. Господин премиер, какво ще стане, ако британският парламент не одобри споразумението? Нали не очаквате аз да давам съвети на британския парламент, нито на европейския парламент. Затова казвам, че няма никакъв повод за радост, няма никакъв повод да говорим, за че днеска нещо добро се случва. От лошото, и тук трябва да се похвали Европейската комисия, трябва да се похвали Мишел Барние, хилядите пчелички, шерпи, както ги наричате вие в Брюксел, които работиха по този един огромен документ, който, за да се преведе на всички езици, някъде до средата на февруари, март, може да се преведе на тези 27 езика. Така че огромна работа се свършили, но повтарям, това е на лошото, поне някакви правила, чрез които да излезе Великобритания. Бих си позволил да кажа няколко думи относно бъдещите отношения. Това, което аз съм поел като ангажимент към Тереза Мей, а и моите бивши колеги. Ще настояваме в нашите бъдещи отношения, особено по линия на специалните служби, по линия на борбата с тероризма, пролиферацията, трафика на хора, наркотици, финансови трансфери. Да направим така, че Великобритания буквално да е част от Европейския съюз, защото те имат и много мощни, много добри служби. Действително са изключително важен партньор. Може би също важи и за НАТО, но специално за това съм убеден, че трябва да постигнем максимално добри отношения. И сега те първа вече
ще се говори по тази тема, след като минат гласуванията в парламент. Затова сме си дали 2 години, с възможност, ако не се постигнат в тези 2 години споразумения, още 2 години да се работи от тук нататък. При сценарий, че няма сделка, ние имаме ли резервен план? Нашия резервен план готов ли и какво включва? Вижте, от всичко, което от сутринта с колегите си говориме, много е деликатен момент. И всеки, когато се изказва в този деликатен момент, трябва да знае каква огромна трудност предстои на колегата Тереза Мей в Великобритания. Колко е ключово всичко това, макар и повтарям, лош сценарий, който имаме, излиза една от най-мощните държави в Европейския съюз днес, все пак да я оставиме. И моето настояване, и така винаги съм се изказвал, е, че в последствие в бъдещите ни отношения те да бъдат и различни от всички останали държави, защото те до сега са едни от нас. И просто дет се вика, ми е трудно да си го представя как ще се развиваме за напред без Великобритания, но понеже може би пак има доста време, всички са по-спокойни. Така че бих се въздържал за план Б. Съгласете се, че всяко едно изказване, както ние не обичаме българите някой да застане от Брюксел и да ни дава съвет, и експлозията е огромна, така предполагам, че никой не би му станало приятно да му даваме съвет като британски граждани. Факт е, че имаше огромен митинг в другата посока. Но, пак повтарям, ние с посланника успяхме да вкараме и да се приеме от съвета това, което максимум бихме могли към днешна дата да кажем за фирмите, гражданите, които живеят, работят, обучават се в Великобритания, че съвета с особена бдителност ще наблюдава целият този процес. Това е тема на друг разговор след днес. Днес имаме да подкрепиме това споразумение, да започне процеса на излизане и политическа декларация, която да каже, че следващите 2 години ще се работи по всички тези отношения. Естествено, че нашето желание би било да няма визи, защото ние свикнахме да пътуваме без визи и това е голямо връщане назад. Но нека, пак казвам, да не дадеме повод да ни коментира някоя друга агенция, че сме казали каквото е било по тази тема извън тази рамка, която сме приели, и нашите колеги от посолството, от външно министерство и всички ние се опитахме да и успяхме да вкараме двете теми, съответно и за околната среда, за която казах, вредните емисии, и съответно за българските граждани. Няма сделка. Българите, които са в Великобритания, остават без статут. Говорено ли с Великобритания какво случва с тях в този случай? За сега има сделка. За сега подписвам и вървиме. Нека не предвещаваме събития, защото, повтарям, и с колегите така се разбрахме, да бъдем по-внимателни, когато даваме различни сценарии. Защото всеки, знаете, както и в България, си взима една част от доклада и си коментира, примерно, него, на кой каквото му изнася. Нека да се ограничиме до тук. Мисля, че достатъчно към днешна дата казахме. Премиер, по вътрешни проблеми, ако може, протестите се разрастват. Опасявате ли се, че стават все повече и в няколко града са обявени за тази вечер? Имате ли вашите опасения? Специално бяха, вчера бяха много малки. Вчера всичките заедно бяха сигурно 1/10 от срещата на ГЕРБ предприемачи в Поморие. Но хайде в по-големия контекст. Видяхме какво стана в Париж вчера цял ден. В Белгия има подобни протести. Вижте, ние... И у нас има... Мен ме интересува дали вие, когато се срещате с другите лидери, обсъждате тези въпроси. Не. Аз мисля, че вътрешните проблеми на всяка една страна са си нейна собствена грижа. Факт е, че от 2 години по-евтина цена, по-ниска цена на горивата не е имал. Така че никое правителство не е обичано от всички в Европа. Именно пък това, че всеки може да демонстрира, да
прави протести, мисля, че е висша степен на демокрация. Разбира се, не трябва да затварят улиците, защото пък другите, които не са съгласни с тях, им се пречи на движението. Така че в това отношение какво да направим повече? Мисля, че говорихме дълго по тази тема. Благодаря. Имате ли коментар за това, което много се говори в публичното пространство за апартамента на финансовия министър? Не, нямам. Той е голям човек и може да се, след като си го е вписал в декларацията, да излезе и да обясни. Това е нашата, деца вика, публичност пред обществото, да си декларираш декларацията имот. Да излезе и да го обясни. Благодаря. Всичко добро.